Здравейте, пак сме ние, Ивето и Мани. Ами, какво правиме? Тук сме, кибичиме в нас. Най-накрая в Лондон изпече слънце. Да. Бяхме на курорт терасата. Пекохме се, пръскахме се с вода. Там морето. Море там бриза, лопата отдолу. И още ми е мокър задника заради тази дубене. Той му е мокър, така че... И какво друго? Ами... Искаме България. Да, много е скучно тук. Сега всичките ми приятели са на басейн, супер якото, парти, това, онова, аз съм на курорт терасата. Кибича на този курорт терасата. Много звезди. Много звезди, човек. А пък, ако не сте в България, може да заповядате на курорт терасата. Ще ви хареса супер много. Даже е фри. Даже фри. Така, например, някаква реклама да може да се верем. Курорт терасата само сега. Елате тук. Предлагаме голяма локва. Много слънце. И безплатно къпане с вода. Безплатно къпане с вода. Да. Чао! Може да видите може да харесате видеото, да оставите коментар и може да видите следващото ни видео, в което ще пеем нещо. Айде, давай! Чао!